Националисти, рокери и футболни привърженици заплашиха с гражданско неподчинение, ако съдът уважи иска на мюфтийството. Това, че една група шепа искат да си вземат нещо, което не е било тяхно. На една държава, на една земя, където не е била тяхна. Адвокатът на мюфтийството заяви, че не се страхува от създалото се напрежение. Нормално е някакво напрежение, което със сигурност не е породено от делото, по други причини да избие в вербални такива заплахи. След едночасово заседание делото беше отложено за 11 април. Футболните привърженици, които блокираха централния булевард, го превърнаха в бойно поле с димки и бомбички. По-късно край Джумая джамия се стигна до сблъсъци, след като хора от храма извадиха фотоапарати и започнаха да снимат лицата на феновете. Само плътният полицейски кордон спаси снимащите от саморазправа. Страх не е. Опасно е така. Страх не е как, да, разбира се, страх. Няколко стотин фенове продължиха до сградата на общината. Сред протестиращите имаше и познати лица от събитията в Катуница. Няма никога да си дадем родината да ни я вземат самозванци, хора, които им се дирижират действието от чужбина. Български земи да бъдат подлагани под съмнение, скандална. На 14 февруари националисти и футболни привърженици от цялата страна подготвят нов протест в Пловдив. За тогава е насрочено делото на Карловската Куршум джамия, която на първа инстанция беше присъдена на мюфтийството.